Господин Михалев, какво е състоянието в футболен клуб Камено с днешна дата? С днешна дата в футболен клуб Камено се стяга за новия сезон, където ще го играем в АО кръжна група. Поради много фактори станахме шампиони, щяхме да играем квалификации, но се случиха нещата много бързо, което нямахме време да се приготвим. Например, в среда дойдоха от инспекция от Пловдив, зоналния съвет. Инспектираха стадиона, инспектираха всичко, казаха, че в четвъртък са тегли жребий и мачовете са в събота, което тези 2-3 дена не ни устройваше нас да може да съберем отбор, защото все пак ние сме матьорски футболен отбор. Повечето, не повечето, ми 100% всички футболисти работят през седмицата. Има някои футболисти, които са треньори, събота и неделя бяха, пък тогава се падаш Каменица, детски турнири и така нататък. И не можахме да реагираме. Плюс това, смятам вече, че на този етап не сме още готови за група, точно с този оглед, защото ние трябваше още зимата да бяхме направили един по-сериозен отбор за квалификации, но това не става само с желание, то става и с други средства. Средства за две група имахме достатъчно, даже и прекалено много добре нашия кмет беше ни осигурил спонсори от общината, но самия отбор не беше готов. Имахме и други индикации, че ще бъдем като боксова круша и така нататък. Казаха ни кои отбори ще влязат и действително тези отбори влязаха по една и друга причина. Не допуснаха един друг отбор да се състезава, защото не можел да играе на друг терен и така нататък. Ние вече по тези индикации разбрахме, че са излишни дни да фалеме ни 6-8 хиляди лева. Това става за 3 дена хотели да плащаме и така нататък. Добре, фактически оставате си в А областна група? Оставаме си в А областна група. Сягаме детски отбори. Вече ще си играем тази година и на нашия терен, но почти сме го възстановили, сме го направили. Имаме сериозни имена пак като попълнение. Живот и здраве ще ги научите в по-късен етап, защото то всяко нещо е предпоследно. Всяка дума е предпоследна до момента, до който не се критикират. Подсигурен ли е напълно финансово отбора? Финансово отбор е малко по-добре, даже ще бъде от предния сезон. Продължаваме да си горим нашите амбиции с само първо място. Нищо друго. Това е на президента Мартин Желязков желанието, това е на господин Мардунски, кмета на Камено. Това е моето лично желание, първо място, защото с такъв отбор и с такъв бюджет ние нямаме право. Нямаме бюджет като в, примерно в Ройския Балкан, както дават на тия отбори, но достатъчно и все пак сме и бранд, и ми така нататък. Добре, в крайна сметка, ако то има доста време до тогава, но ако успеете пак да финанширате на първо място, така? При този опит вече ще атакувате ли третия ешелон? Ами от зимата трябва да привлечем няколко играчи, които ще бъдат... Това вече ще го атакуваме, защото ние видяхме... Всичко имаме за В-група, бюджет, стадион, добър, всичко имаме, само че малко така малко на инерция и моя вината малко на инерция. Малко на инерция нещата ги взимахме и затова така стана, пък плюс това и други фактори, които не е красиво да ги изтъкваме. Но твърдо ще атакуваме В-група и до година, мисля, живот и здраве вече да си влезем в В-група. Като казвате други фактори, които не искате да изтъквате, все пак малко открехнете завест. Еми ето, преди да почнат квалификациите, аз знаех кои отбори ще влязат. Това се говореше в Пловдив, аз съм на Сливен и Спартак. Пловдив. Спартак Пловдив е уникален отбор и така нататък и така нататък. Даже един пример ще ти дам на тебе. Вере е страхотен отбор, като разбраха и те как са нещата, ти излязга да играят с юноши. А Любимец, дето на Сталев отбора, Любимец, финансово обезпечен, никаква криза няма, те са като ПСЖ в А-група там в Пловдивски регион Любимец. Те даже не ги допуснаха, защото те ги изтрах де факто от Камено и от Любимец беше ги изтрах,
да не стане някой ката. И затова влезе отбора на Сливен, на Йордан Лечков и Спартак в Полша. Значи всичко е било предопределено, така ли? Ими, това е нашата индикация сега. Аз не мога да кажа със 100% сигурност, но това ни казаха хора, деца запознати с делата в Пловдивските, в Пловдивските групи. Те ни казаха Пловдив и Сливен влизат директно без да са... И те, де факто, те си влязат. Не допуснаха Любимец, на нас ни казаха в последния момент. Наш, в среда Доли Огито, той е председател на регионалния съвет в Пловдив, каза, утре е жребие, в събота играйте. Звъняхме на учетата, и военни имаме, и треньори имаме, долу горе ти се запознат с нашия отбор. И бяхме де факто 8-10 човека, бяхме се събрали от 20. И основни 7-8 човека нямаше да могат да дойдат да играят на първия матч. И остава едно пръскане и ни хвърли на пари, хотели и така нататък, където беше безсмислено. Плюс тия думи ние не ги взимахме много на сериозно. Но после се оказаха верни, ето отборите, които влязаха. Това беше причината. Ами добре, благодаря ви, тогава и успех. Искам само едно нещо да вметна. Желая, молбата ми е към всички ръководители, президенти, нека да върнем неделните, готините мачове в окръжна група на приятелството, къде да се гоним някакви точки, някакви класирания, да се правим на велики, наши приятели да свират мачове и така нататък и така нататък. Да върнем готиния, истинския аматьорския футбол, това е моето желание, това е моя апел към всички ръководители. Добре. А пък аз ще държа в течение, кои са новите имена, нека да дойде времето, ще ги кажа. Интересни неща са. Добре, успех тогава. Благодаря ти от сърце и лек ден. Лек ден и на вас, всичко добро.